Лидерът на ГЕРБ Бойко Борисов изрази сериозна загриженост относно текущата политическа ситуация и необходимостта от бързо формиране на правителство. Поздравление и президента Радев и Главчев, че намериха сили и се надявам понеделник да има правителство. Защото след това политическа криза ще е още по-тежка. Борисов отбеляза, че вече четвърта година основният въпрос е кой ще бъде премиер и определи порочният цикъл от избори като месомелачка за политически кариери. Той също така подчерта, че има ключови теми на дневен ред, по които иска да работи на споделена отговорност с другите партии в следващия парламент. Вече това е четвърта година. И докато въпросите са кой служебен премиер, кой служебен министър, вече не е важно. Но това е тотална безотговорност на политическите партии. Дали е Горица, дали е Кики, Ники, Гълъб, на стената в Министерски съвет сигурно места няма повече за портрети на премиер. Борисов обсъди и предстоящата смяна на вътрешния министър, като отрече ГЕРБ да има участие в служебното правителство. Той изрази подкрепа към Стоянов, отбелязвайки, че има дългогодишен опит в МВР и е запознат с трудностите, които възникват, когато се подготвя смяна на ръководството. Щом усета за смяна, почват се оглеждат кой е следващи. А ние имаме да се бориме с миграционна криза, Бошенген. Калин се справяше много добре. Какво му беше да отива там пред президентството, не знам. Самия Петков, господин Петков, каза как сме го избрали, как той го интервюирал. И тогава и двамата поехме ангажимент той да стои дълго министър. Борисов заяви, че предстоящите избори са важни и че след тях ще се търси споделена отговорност с останалите политически сили.